Живот след смъртта на физическото тяло Рудолф Штайнер за живота след смъртта В наше време сме толкова близо, скъпи мои приятели, до това да почукаме на портата, през която се впуска човешкото същество, когато напусне земното си тяло под някаква форма. Влечени към това, в което човешкото същество може да се взре, когато има нужда от по-виша отеха, от от по-дълбок извор на сила, отколкото може да бъде отехата идваща само от материалния живот, отколкото могат да бъдат източниците на сила, намиращи се само в рамките на материалния живот. По хиляди начини тропа гласът на духовния свят днес по нашите сърца. Даже и при хора, които често не желаят да проникнат в духовния свят със сърцата си. Въпреки, че тези сърца се явяват прозорците към духовния свят дори и за тях. Колко ясно и по хиляди начини духовният свят в наше време тропа по тези прозорци и колко належащо е отново да обхванем от една специфична гледна точка нещата, които можем да знаем за този духовен свят. Времевият период, който прекарваме тук, между раждането и смъртта, е сравнително кратък в сравнение с времето, което прекарваме в духовния свят между смърта и ново раждане. По правило, има изключения. Времето, което човекът трябва да преживее между смърта и новото раждане, е много по-дълго от сравнително краткото време между раждането и смърта, тук в физическия живот. Това, което освояваме между смъртта и новото раждане се гради върху всичко, което сме освоили в предишните си земни животи. И както по определен начин е устроен физическият ни живот тук, между раждането и смърта, така е устроен по определен начин и животът ни между смъртта и новото раждане. Ние навлизаме в физическия живот полуспящи, сънуващи като малко дете. Отначало не можем да развием памет. Те първа тук се учим да развиваме паметта. Когато обаче погледнем по-точно, ще открием, че в периода, докато развиваме паметта, се придобива известно нагаждане към външния свят. Детето първо започва да паузи и едва после започва да хваща разни предмети. Така се освояват някои неща, научават се систематично, в този период се научават много неща, много повече, отколкото човек обикновено може да наблюдава. След това всеки отделен житейски период протича така, че по-късното е изградено от предишното. Следователно, човешкият живот също и тук, между раждането и смъртта, се надгражда не само в телесното му изграждане. Така устроен е и животът между смърт и ново раждане. Първият период след смъртта протича така, че човек вижда пред себе си току-що изминалия си живот като на едно голямо платно. За няколко дена той обхваща наведнъж целия си досегашен живот. После етерното тяло се отделя и ние преживяваме ретроспективно живота, който можем да наречем преминаване на човешката душа през света на душите. Един живот, който продължава по-дълго от краткия, траещ само няколко дни живот сетерното тяло, който следва непосредствено след физическата смърт. Много разпространено е мнението, че този, който може да вижда в духовния свят, веднага обхваща всичко. Често пъти съм го коригирал. Нищо не ни прави по-скромни от истинското виждане в духовния свят. Защото човек може дълго да гледа, но изследването на отделните факти в духовния свят представлява наистина дълбока работа. И в него с силите на духовния свят е и предразсъдък човек да смята, че този, който вижда в духовния свят, веднага може да даде информация за всичко. И точно както тук, в физическия свят, нещата не спират да се изследват епоха след епоха, и за духовния живот е така, че нещата се изследват отново и отново. По време на сън сме в своя аз и в астралното си тяло, и сме оставили, така да се каже, физическото и етерното си тяло извън себе си. Разбира се, и външният живот е активен, а при някои хора дори много активен живот. Когато вървим така през живота, възприемаме изключително малко от него по съзнателен начин. Преработваме живота, идващ към нас отвън, но съвсем не в пълнота. Искам да преведа един много близък до ума пример. Сега, вие слушате тази лекция, която продължава да кажем един час. Без да искам да намеквам за някого от скъпите ни приятели, които седят тук, смея да кажа, в думите на тази лекция е възможно да се долови много повече, отколкото чуват отделните уважаеми тук присъстващи приятели. Възможно е да се чуе много повече, отколкото самият аз знам за това, което мога да кажа. Но това трябва да се каже само за да се подчертае другото. Вие ще се отидете в къщи, ще се легнете, ще заспите и ще се събудите рано утре сутрин. А през времето между заспиването и събуждането, напълно несъзнателно за нормалното съзнание, ще преработите много от нещата, които сега въобще не сте в състояние да чуете. Вие го преработвате извънредно точно по време на нощния си сън. А може би ще преработите и още неща през следващите нощи. Може да се види как между заспиването и събуждането душата преработва възприетото по съвсем различен начин. И дори да се случи някой да е слушал много невнимателно, но да е проникнал с цялата си душа в нещо, може би с негова помощ той ще успее да свърже с душата си и това, което се намира в лекцията като духовни импулси. И по време на съня това ще се преработи така както трябва не само за следващия живот до смърта, а и за този отвъд смърта. Така преработваме целия си живот, който протича в будно състояние от събуждането до заспиването. Всичко което преживяваме през деня преработваме през нощта. Така че се получаваме от него и получаваме всичко, от което се нуждаем за целия си следващ живот и отвъд смъртта, чак до следващата си инкарнация. Това, което можем да направим от себе си, благодарение на преживяното от нас, е целта на работата ни в периода между заспиването и събуждането. Дали ставаме по-енергични, по-силни в душата си, или пък трябва да си отправим укори, по този начин ние преработваме това, което преживяваме, и така то се превръща в житейски плод. От тук виждаме, скъпи мои приятели, че животът между заспиването и събуждането наистина е извънредно важен и че навлиза дълбоко в цялата загадка на човека. И така, може би един ден на духовния изследовател му идва идеята да сравни живота в съня с един свръхсетивен живот. И тогава решава да го сравни с дните, които следват след панорамата на живота, в камалока или в честилището. И виждате ли, скъпи мои приятели, макар и само пред погледа на изследователя се явява следното – докато тук в живота, в паметта на човека, остава всичко, което е преживял в дневния си живот, след смъртта, когато вече е преминал момента с панорамата на живота, той получава спомен за всичките си нощи. По този начин ни се открива една много важна тайна. Човек се спомня за целия си нощен живот. Този ретроспективен ход на паметта протича така, че започвайки от последната нощ, прекарана тук, човек действително си спомня нощ след нощ, преживявайки ги в обратен ред. Така се преживява ретроспективно целият живот, но видян от нощната му страна. Значи всичко, което човек е мислил и изследвал несъзнателно за живота, той го преживява отново в паметта си, но в обратен ред. Така действително се преминава през целия живот, но не от дневната му страна. Долу-горе колко дълго може да продължи това? Човек проспива около една трета от живота си. Има хора, които разбира се спят много по-дълго, но средно все пак бива проспана една трета от живота. Затова обратният ход трябва е приблизително една трета от прекарания земен живот. Защото човек преживява нощите. Помислете колко чудесно се съгласува това с другите гледни точки, които се явяват. Винаги сме казвали, че животът в Камалока трае около една трета от продължителността на живота. Представете си, че разглеждаме душата на едно 11-12 или 13 годишно момиче или момче. Което е преминало през портата на смъртта на тази ранна възраст. Съгласно това, което посочих по-рано, в подобен случай предстои следното. Етерното тяло, което на теория би могло да му служи през целия му по-нататъшен живот, има в себе си неизразходвани сили. Ако проследим една такава душа в духовния свят в определено време между смъртта и новораждане, много скоро ще я намерим в едно много забележително общество. Намираме я в обкръжението на душите, които се подготвят за нов живот, така че те скоро ще трябва да слязат на физически план. Тоест, сред души, които скоро ще се прераждат. Сред тях живеят тогава такива души, които са преминали през портата на смъртта на 11, 12, 13, 14 години те са поставени сред тях. И ако погледнем по-точно отношенията помежду им, по странен начин се оказва, че душите, които скоро ще слизат в земния си живот, се нуждаят от това, което другите могат да им донесат от земята, за да могат от своя страна да укрепят силите, от които имат нужда за да се въплатят. Следователно, душите на хората заминали си от този свят млади – оказват голяма помощ на онези души, които скоро трябва да слязат на земята. Малките деца, които са съвсем нормални, т.е. не водят някакъв изключителен духовен живот, а са просто будни деца, могат да окажат такава помощ, каквато вече не може да бъде оказана, когато, например, някой умре в по-напреднала възраст. Той също има своята задача, всеки трябва да се пригоди към своята карма и не може да си мисли «Аз искам да умра на тази или онази възраст». А човек умира на възрастта, на която кармата го оставя да умре. Този, който умира на много ранна възраст, преживява панорамата на живота по-различно от този, който умира на по-късна възраст. Тук 35-та година е важна граница, ако някой умре преди 35-та си година, той преживява първо панорамата на живота, след което преминава последователно назад през нощите на живота си. Но по време на този обзор на преминалия си живот, човек вижда като затогледалото, сякаш през панорамата на живота прозира духовния свят, който е напуснал когато се е родил. Перспективата още е насочена към духовния свят. А ако човек е прекрачил 35-та си година, е съвсем различно. Вече не се вижда духовния свят, в който човек е бил преди да се роди. Това е едно от нещата, което прави особено впечатление сега, когато толкова много хора умират млади. Защото това гледане назад към духовния свят все още има определено значение до 35-та година. След 14-та до 16-та година всъщност вече няма такова директно виждане, но от там до 35-та година, ако се случи смърт през този период, е така сякаш в панорамата на живота в ретроспективния обзор все още навсякъде се отразява духовния живот. Следователно, ако човек умре като дете, той всъщност не вижда много преживян живот, а вижда почти веднага в духовния свят. Ако човек умре като 13 годишно дете, той вече има някакъв обзор, но зад него лежи духовният свят. Духовният свят все още е ясен. Ако смъртта настъпи още по-късно, духовният свят не се явява непосредствено. Но се съдържа в това, което човек вижда като свой живот. Следователно, до 35-та година човек е още свързан с това, от което е дошъл. Така че, който умре преди 35-та си година, действително усеща още в тази първа половина на живота, която преживява в дните, в които вижда панорамата на живота, и после отново при ретроспективното пътешествие през света на душите. Че наистина сякаш се връща в своята родина, която е напуснал с раждането си. Той има непосредственото преживяване. Ти влизаш в един свят, от който произлизаш. Това е от изключителна важност, защото всеки, който почина така, бива непосредствено по-лесно пренесен в духовния свят, отколкото някой, който умре по-късно. От ретроспективния обзор, който следва след смърта, той внася в следващия си живот между раждането и смърта необичайно много повече духовност. И мнозината, които умират рано в наше време, от тази гледна точка ще станат важни носители на духовни истини и духовни познания, когато отново слязат на земята в следващото си прераждане. Така виждаме как огромно страдание, което се излива над света, е все пак необходимо за цялостния ход на битието. Защото кръвта, която се пролива днес, ще се превърне в символ на известно освежаване на духовния живот в определено бъдеще, което е необходимо за общото развитие на човечеството. Повечето от душите, които сега преминават толкова рано през портата на смъртта, ще слязат на Земята по начин различен от този, по който биха слезли, ако в материалното си битие биха достигнали до крайната граница на живота и тогава бяха умрели. Днес мировата мъдрост отзовава известен брой души, за да могат те още при ретроспективния обзор да могат да видят дълбоки духовни тайни, по начин близък до Земния. Мировата мъдрост се състои в това, че тези души ще могат тогава да се изпълнят с това, което ще съзрат по-ясно и по-добре, когато пак го видят. Ще бъдат укрепнали от по-краткия земен живот, през който са преминали. Това е истинската мирова мъдрост. Така че трябва да кажем, че голяма част от това, което справо дълбоко ни боли, когато сме способни да гледаме на него само от гледна точка на земното битие – ни показва изкупителния си образ, ако можем да го разгледаме от гледната точка на духовното виждане. Ние, които истинно и честно признаваме духовните светове, причисляваме тези, които просто са сменили формата на своето битие, които обаче като души са предано обединени с нас, въпреки че са преминали през портата на смъртта, към нашите най-важни и значими сътрудници вуалите, които още обгръщат тези, които са въплатени в физическо тяло, падат един по един. И душите на нашите верни мъртви, уверени сме в това, продължават да действат сред нас. И тъкмо от такава помощ, скъпи мои приятели, имаме нужда. Нуждаем се от такава помощ, която вече не трябва да се съобразява с пречките на физическия план. И ако имаме дълбоката, сериозна вяра в успеха на нашето дело в световната култура, то е свързано с факта, че напълно осъзнаваме, че тези, които някога са принадлежали към нашия кръг, са най-добрите ни сили, също и когато действат сред нас с духовни средства от духовния свят. Понякога доверието, от което се нуждаем за нашата кауза, трябва да се укрепи от това, че знаем, ние сме благодарни на мъртвите се приятели, че са сред нас и че съединени с техните сили можем да вършим работата, която сме длъжни да извършваме за световната духовна култура. Времената, в които човечеството е изложено на толкова трудни изпитания, каквото е и днешното, са създадени специално за да може човешката душа да започне да се задава въпросите за съществата от духовните светове. Защото, скъпи мои приятели, кой не би искал навсякъде в случващото се днес в голяма част от културния свят да постави въпроса за великата загадка на живота? И на кого не му идва на ум, че зад събитията, които се случват в широкото ни обкръжение днес, е скрито нещо огромно? И как всичко това пронизва човешките души и сърца с болка и скръп, но и с надежда и упование? Голяма част от това, през което преминава човекът след смъртта, се състои в привикване към един различен начин на възприемане. Тук виждаме природата около себе си. Това, което тук, в физическия свят, виждаме като природа, изобщо не съществува в света, който обитаваме между смъртта и новораждане. За да можем да виждаме природата тук, ние разполагаме с физически очи, уши с целия си апарат за физическо възприемане. С други възприемателни органи тази природа, изпълнена с цветове и с останалите и характеристики, не може да бъде възприета. Затова сме снабдени с физическо тяло, за да можем да възприемаме природата. След смъртта, на мястото на това, което имаме около себе си като природа, е духовният свят около нас, който описваме като света на иерархиите. Един свят от чисти същества, от души. Не материя, субстанция или предмети, а само същества. Това е същественото, за което става дома. От тук идва разбиращата се от само себе си изненада. Най-голяма за онези души, които тук в физическия живот отричат духа. Защото тези, които отричат духа, и не вярват в нищо духовно, се оказват пренесени в един свят, който са отричали и който им е напълно непознат. На тях им се налага принудително да живеят в свят, който всъщност не са искали да съществува. Следователно сме заобиколени от духовно обкръжение, само от същества, от души. И постепенно този свят на душите започват да изплуват да се оформят души, които отначало не познаваме. Знаем само, че около нас има души, но не ги разпознаваме по-отделно. Постепенно, по-определено и по-конкретно се открояват отделните души. И през този период се появяват именно душите, с които сме живели тук на физическия план. Докато срещаме това множество от души, сред което се намираме, се научаваме да разпознаваме тази душа е този, а другата душа е някой друг. Създаваме познанства с тези души. Когато живеете тук на Земята и някой ви блъсне, вие знаете, осъзнавате това и казвате, той ме блъсна. И по правило, преживяването, когато някой ви блъсне, е различно от това, когато вие блъскате някого другиго. Когато чувате някой да казва нещо, Преживяването тук е различно от това, когато вие казвате нещо. Точно обратно е в живота в Камалока, в който се преживява в обратен ред периодът между раждането и смъртта. Там е така. Позволете ми да използвам този груп пример. Когато някой е блъснал някого в живота, той усеща това, което е усетил този човек по време на удара. Ако някой е обидил някого с някоя дума, той преживява усещането, което е изпитал другият. Човек преживява това, което са предизвикали неговите постъпки в душата на другия. С други думи, преживяваме резултатите, причинени от собствените ни дела. По време на това връщане назад, преживяваме всичко, което са преживели чрез нас. Другите хора по време на живота ни между раждането и смъртта. Ако сте живели с стотици души тук, между раждането и смъртта, тези стотици души са преживели нещо чрез вас. Но тук, в физическия живот, не можете да почувствате това, което другите чувстват и преживяват заради вас, а изживявате само това, което сами преживявате заради другите. След смъртта е обратното. И това е същественото, че при ретроспективния образ преживяваме всичко, което са преживели другите заради нас. Следователно, преживяваме въздействията от последния си земен живот върху другите. И наистина, задачата на тези години се състои в това да преминем през тези въздействия. Докато преминаваме през тях, преживяването им се превръща в нас в сили. Това се случва последния начин. Да предположим, че съм оскърбил някого и той е изпитал горчевина. Тази горчевина преживявам сега по време на периода в Камалока. Изпитвам я като собствено преживяване. Докато я преживявам, в мен се появява силата, която трябва да се прояви като противодействие – Тоест, докато изживявам тази горчевина, приемам в себе си силата да залича тази горчевина от света. Така възприемам всички въздействия от делата си и благодарение на това освоявам силата да ги премахна. През периода, който трае една трета от изтеклия ми земен живот, приемам в себе си силите, които могат да се изразят в нас като интензивно желание да унищожим сега въплатената душа всичко, което пречи на нейното съвършенство, защото я връща назад в развитието ѝ. Ако се замислите над това, ще видите, че човек сам си създава кармата, т.е. у него възниква желанието да стане такъв, че да може да погаси всичко, което смята, че трябва да бъде погасено. Следователно, кармата се подготвя тъкмо през този период ние внасяме в душата си силата, която трябва да приемем между смъртта и ново раждане, за да предизвикаме в следващата си инкарнация конфигурацията на своя живот, която смятаме за правилната. За да разберем правилно тези неща, трябва да сме наясно, не теоретично, а така, че да проникнем дълбоко в силата на чувствата и волята си, че цялата насоченост на чувствата на мъртвия – Става съвсем различна от тази на живия. Живият би могъл много лесно да каже: Жал ми е за този или онзи починал, че трябва да премине през едно или друго изпитание, срещу което не може да направи нищо. А сега си представете, че той е нанесъл на някого други го тежки рани, но не може да направи нищо, за да оправи нещата. Сега може би пак ще съжалявате мъртвия, но това не е уместно, тъй като той не желае нищо по-съкровено от това да развие в себе си силата, с която може да изравни нещата. Точно това е, което той смята за свое добро. С пожеланията си бихте искали той да не постигне това, което най-съкровено желае. За целта обаче той трябва да премине през всичко това, защото положителното се развива от отрицателното. Чрез разбирането на това, какво е причинил, човек развива силите да го изравни. Така че можем да кажем, че в края на периода в Камалока, след повторното преживяване на последния си живот, човек вече е определил как иска да встъпи отново в следващото си прераждане в това битие. По какъв начин иска да се срещне с един или друг човек, за да може да изглади едно или друго нещо. По същество там се определя кармата на живота, в който ни предстои да встъпим. Първата част от времето си прекарваме в освояване от духовния свят на силите, чрез които можем да сформираме човека като цяло. Те ще ни помогнат да си създадем тяло съответстващо на нашата индивидуалност. Първо имаме плана на нашата карма. Едва тогава трябва да оформим човека съгласно него. Впоследствие за целта ще е нужно още много дълго време. От това обаче може да видите, че същественото за времето в Камалока. Е, че ни се предоставя възможност да подготвим следващата си инкарнация по правилния начин в морално отношение. Сега трябва да сме наясно, че всяко следващо въплъщение зависи винаги от предишното. Виждаме как се подготвя следващата инкарнация. Виждаме също и, че целият начин на живот на даден човек зависи от начина по който е изживял предишния си живот че това противоречи на свободата е възражение на хора, които не са проникнали в нещата. Това не противоречи на свободата. Хората се различават по начина по който действат в живота. И това всъщност прави живота възможен. Съществуват, например, хора, които проявяват малко от себе си във външни дела, но е достатъчно да кажат само една дума, за да окажат въздействие върху хората. Те действат повече чрез вътрешната си същност. Други хора действат повече външно. Това силно зависи от начина по който човек е преминал през живота в предишната си инкарнация. Има хора, които умират млади, да кажем, преди 35-та си година. Нека вземем тази граница. Поради тази си смърт, такива хора са в съвсем различно положение от онези, които умират след 35-та година. Ако човек умре преди 35-та си година, нещата стоят така, че той все още се намира много близо до света, от който е дошъл с раждането си. Важна граница е 35-та година. Тогава човек сякаш преминава през някакъв мост – Светът, от който произлиза, се отдръпва, и човекът ражда нов духовен свят вътре в самия себе си. Важно е да различаваме това. Сега да допуснем, че някой умира преди 35-та година. Когато след това той се въплати, у него по определен начин се развива силата, която не е изразходвал по време на живота, който би следвал след 35-та му година. Такива хора, които в дадена инкарнация преминават през портата на смъртта преди 35-та си година и така спестяват силите си за тази инкарнация, които иначе щяха да използват, ако бяха станали на 50, 60, 70 години, при тях Силите, които са спестили, се сумират с силите, с които се въплащават в следващата си инкарнация. И благодарение на това, такива души се раждат в тела, чрез които са в състояние, особено през младостта си, да получат от живота много силни впечатления. С други думи, когато души, които в предишната си инкарнация са починали преди 35-та година, се въплатят отново, всичко им прави силно впечатление. Нещо силно ги възмущава, друго силно ги радва. Имат живи усещания и бързо преминават към волеви импулси. Това са хора, които стоят здраво в живота и получават своя мисия. Човек не умира безпричинно преди 35-та си година, а после бива поставен в живота по напълно определен начин. Ако обаче умре след 35-та си година, всъщност нещата се преплитат едно с друго. Смъртта преди 35-та година може да доведе и до нещо различно. Това са само примери, не е задължително да е така. Този факт може да доведе до това в следващия си живот човек да не се влияе силно от нещата в своето обкръжение. Човек не може бързо да се вдъхнови или пък внезапно да се възмути. Запознава се с нещата по-бавно, но по-отблизо и в следващата си инкарнация ще се вживее в такъв живот, в който ще действа по-скоро вътрешно, без да бъде направляван толкова ясно към определена житейска задача. Човек ще заема такава жизнена позиция, че вероятно би предпочел да изпълни друга задача но понякога му се налага да проведе нещо специално, дори против волята си. Благодарение на предходното си земно въплъщение се е оказал в състояние да действа по-фино. Той може да бъде използван в по-широк периметр. Ако, например, някой премина през портата на смъртта в най-ранна младост, да кажем на 11, 12, 13 годишна възраст, той прекарва кратко време в камалока. Но все още се намира много близо до света, който е напуснал при физическото си раждане. Тогава всичко изглежда другояче. Ако някой има това в своята карма, след края на живота, още през 12-та година, също следва ретроспективен обзор през първите дни след смъртта. Но той става по такъв начин, че му се явява по-скоро отвън. Докато ако някой умре на 50, 60, 70 години, сам трябва да направи много повече, за да получи ретроспективния си обзор. Той го получава чрез собствена активност. И поради факта, че хората трябва да преживеят по различен начин този живот след смъртта, те се подготвят за следващ живот също така различно. Може да се случи някой да е бил много активен в някой живот. Ако, бидейки особено активна натура, някой бъде изтръгнат от живота рано, ще настъпи това, че в следващия му живот той ще бъде определен от своята карма да бъде поставен в напълно ясна житейска задача, която безусловно да изпълни. Човек е като предопределен. Ако обаче някой е особено активен през живота си и доживее до старост, тези сили стават вътрешни. Тогава в следващия си живот той ще има по-сложна задача. Тогава външната активност отстъпва, а като насъщна необходимост на душата се явява развитието на вътрешна активност. Толкова сложен е животът на човека в развитието му от инкарнация в инкарнация. Сега бих искал само да приключа, като ви кажа, че ако сте изправени пред лицето на такава епоха, каквато е нашата, която за сравнително кратко време, по изключение, мнозина преминават през портата на смъртта по ненормален начин, значи посредством това се подготвя нещо изцяло извън нормата. И то трябва да бъде подготвено. Ако погледнете назад в историята, може да се каже, че разцветът се появява на интервали. Голям разцвет е била епохата на Лесинг, Хердер, Шилер. Фихте, Гьоте. Сякаш всички гениални хора са били заедно по едно и също време. После това свършва. И така светът напредва с скокове. Говори се за такава скокообразна поява на гении, а после нещата отново се променят. В духовната област също имаме разцвет и избояване на интервали. Сега в наши дни виждаме умиране в физическата сфера, случващо се също така внезапно. Това са големи физически загуби, които са семето за последващ значителен духовен разцвет. Изхождайки от тази гледна точка, отново и отново търсейки сила и отеха, но също и добивайки увереност в надеждите си, нека отново повторим във връзка с нашето време. И позовавайки се на съзнанието за нашата духовна наука. От храбростта на бойците, от кръвта на битките, от страданията на изоставените, от жертвата на народа ще съзре плод духовен, ако душите съзнателно отправят мисли в царството на духовете. Сега си представете, че някой загива при нещастен случай. В обикновения човешки живот нещата изглеждат така, сякаш нещастието е застигнало човека. Защото според устройството на настоящото ни съзнание, човекът не търси нещастния случай. Но ако изследваме астралното тяло, няма да намерим и едно нещастие, което човекът, доколкото пребивава в астралното си тяло, да не е търсил защото това, което се явява необходимост за обикновеното съзнание, се търси от астралното тяло по свободен вътрешен избор. Това е желано, истински желано от астралното тяло. Дори ако някой бъде сгазен от влак, това всъщност е било привлечено от астралното му тяло с оглед на всички житейски взаимовръзки. А съвсем не е нещо, което се е случило просто е така, и така, като мъдрост в астралното си тяло, нямаме само връзките си с останалите хора. Но наистина имаме връзката си с целия външен живот. С това, което се разиграва като природни явления или социални събития, в които сме въвлечени. Това е скрито от нас и е добре, че е скрито. Защото иначе нямаше да научим нищо за по-нататъчното си развитие но в астралното ни тяло има истинска мисъл, т.е. един вид знание за всичко, което показва съществото ни във връзка с събитията и човешкия елемент, в който сме оплетени. Както казах, хората почти не забелязват това в обикновения живот. Защото ако ни сполети нещо, за което се казва именно, че ни сполетява, по правило, това, което ни е сполетяло, се разглежда само от гледна точка на факта, че ни е сполетяло. Наистина, не вземаме под внимание какво щеше да се случи, ако нещото не бе сполетяло човека. Искам да преведа един очевиден случай. В даден момент от живота си някой бива ранен. В обикновения живот си мислим. Той е ранен. И с това нещата приключват. Но не се замисляме, какво щеше да се случи, ако човекът не беше ранен. Всъщност астралното тяло прозира цялата взаимовръзка, в която се намира преди раняването. Може да се каже, че астралното тяло е ясновиждащо, а истинският аз, който все още е почива дълбоко в подсъзнанието, който имаме в най-съкровените си глъбини, е още по-ясновиждащ. Много по-ясновиждащ. Да вземем случая, който по-настоящем говори така дълбоко на душите ни. Случая, в който на бойното поле някой бива въведен на млада възраст, както се случва често сега, през портата на смърта. Това, което настъпва тогава е, че по-дълбоко лежащите части на човешката природа – етерното тяло, астралното тяло и азът – биват откъснати от връзката им с физическото тяло по съвсем различен начин, отколкото щеше да бъде, ако човекът остарее и умира дълго време в леглото си. Често тогава става по-бърза раздяла с физическото тяло. Казваме си, например, че ако животът на човек протича нормално тук на земята, все пак той е предопределен да достигне до дълбока старост, да изживее живота си бавно. За тази цел са подготвени етерното и астралното му тяло и неговият аз. Това може да се случи при нормално протичане на живота. И сега изведнъж човека го застига куршум и цялата връзка се нарушава. Поради това обаче дадена способност, например способността на етерното тяло в отделния човек, силата, която би трябвало да е в състояние да действа като пророческа през целия живот и би могла да преведе човека през много житейски взаимовръзки, се изтръгва от живота. Тя бива отделена от физическия план. Да предположим, че куршумът не беше улучил, Можем да направим тази хипотеза и да не вземем под внимание факта, че това разбира се е карма. Тогава човекът щеше да продължи да изразходва тази сила в етерното си тяло, може би в продължение на още много години. Тази сила, въпреки това, остава в неговите душевни глубини. Че тя е там се вижда, когато човекът, застигнат от куршум, гледа ретроспективно своята панорама на живота т.е. гледа назад в етерното тяло. Накратко, енергията, силата, която се откъсва на сила, остава в човека. Наблюдението показва също, че тя променя целия следващ живот след смъртта. По същия начин е и с силата, която се намира в астралното тяло. Тя също щеше да се изразходва по време на целия живот. Тя също още е там. Накратко, човек преминава по съвсем различен начин през портата на смъртта, ако е откъснат на сила от физическия живот, когато е застигнат от куршум и така напуска живота, отколкото ако си беше умрял бавно в леглото от старост. Сега за духовния изследовател възниква големия въпрос. Какво всъщност значи това? Какво означава за една епоха, когато човекът, както в цитирания случай, внася в духовния свят нещо съвсем различно, отколкото щеше да внесе, ако си беше изживял живота? За епоха като тази, в която живеем, това е безкрайно голямо значение, тъй като в духовния свят се внася много от тук описаното. Но какво значи това за духовния свят? Това е изключително важен въпрос. Когато човек дойде в духовния свят, всички понятия и представи наистина се променят. И това става не само когато се дойде в духовния свят чрез посвещение, а и през портата на смърта. Когато човек встъпи в сферата на духовния живот, е необходимо, наред с тези, които изпълняват задачата си в духовния живот, да има и такива които да сочат към земята, които всъщност са вплели нещо в земното развитие, но са го извадили по-рано, отколкото е трябвало да стане това по план. За това може да се каже, че тези, които минават рано през портата на смъртта, в много отношения се превръщат за човешките души в духовния свят, в тези, които правят възможно да се вярва в висините на земния живот. Те дават възможност да се вярва в отвъдното, в това, че земният живот наистина съдържа в себе си и нещо духовно и стойностно. Там те заемат място, подобно на мястото на идеалистите тук на Земята. Винаги трябва да имаме предвид, че не бива да си представяме хората, които продължават да живеят в духовния свят, такива каквито са били за последен път тук. Тривиалната представа, която си създават хората, че, например, умрелите като деца продължават да живеят като деца, не е правилна. Образът, който мъртвите са имали за последно, може да се явява такъв живо в имагинацията, но това не е образът, а неговият израз. Може да умре дете, но човешкото същество, въплатено в детето, може да е някоя много развита душа, и след смъртта тя ще продължи да живее като много високо развита душа. Ако някой се издигне насилствено от физическото битие в духовния свят, той има много по-интензивна образна визия за всичко човешко, отколкото би имал, ако влезе в духовния свят другояче. Може да се каже, че хората преминали през портата на смъртта по този начин – по време на живота между смърта и ново раждане се намират особено близо до случващото се на Земята в смисъла на общочовешкото. Това може да се види, когато се изследва животът на хора, които извършват нещо особено важно в някой период от живота си, така че се стига до там, че този човек върши необходимото. Да кажем, че някой на 49 годишна възраст – това, разбира се, може да се види само с окултно съзерцание. Прави нещо от извънредно голяма важност в дадено направление. Ако проследим нещата назад, ще открием, че в предишното си въплъщение човекът може би е умрял от повече или по-малко насилствена смърт, именно на 49 години. Благодарение на това той получава голяма сила. Която е вложил в цялото си душевно същество в определено време да изпълни това, което трябва да изпълни. От тук отново можем да видим, че хора, които трябва да извършат много неща именно чрез волята си, които живеят повече за цялото човечество, в някоя своя предишна инкарнация по някакъв начин са изживели такъв живот, който е бил нужен като подготовка. Вече съм казвал, че в наше време е много добре да се запознаваме с такива концепции, защото скърбящата душа днес много често се пита: Защо толкова много хора трябва да бъдат отзовани в духовния свят в най-цветуща възраст? Защо не могат да продължат да развиват живота си тук? И колкото е странно да звучи, духовните истини понякога са нещо, което може да изглежда жестоко все пак е вярно. В духовния свят трябва да бъде внесена възможността на земята да се гледа така, че самата земя да може да бъде проникната от духа. Ако всички хора достигаха нормалната си възраст в живота, ако никой не беше в състояние да се пожертва като мъченик или пък на млада възраст, тогава погледната от отвъдното земята щеше да изглежда като пропаднала в битие без стойност. Това, което е примесено като идеално тук на Земята, е същевременно нещото, което непрекъснато поражда от миналото по-добро бъдеще. И това има връзка с принасенето в жертва. Човек, който на 26 години жертва за прогреса на човечеството, целия си оставащ живот, който иначе щеше да изразходва за своя си външна работа, така продължава да живее. Сега съществуващото като прогресивни сили живее пожертваното от хората, които биха могли да изживеят живота си тук. Земната еволюция има нужда от такива жертви. Така виждаме как това, което в нашата материалистична епоха е само абстрактна идея, става безкрайно конкретно. Не само етерните тела действат в цялата взаимовръзка на напредъка на човечеството, а влияние оказва и работата на преминалите рано през смърта. Работата на тези индивидуалности е такава, че може да се каже кои са хората, които работят главно за човечеството като цяло – които си поставят всеобщи задачи за бъдещите си инкарнации. Това са тези, които в предишно въплъщение по някакъв начин са преживели жертвена смърт. Пожертвователните натури, склонни към духовното тук на Земята, дължат това на мъченичеството си в предишна инкарнация. Земята не би могла да се движи напред в развитието си, ако хората не жертваха себе си. И ако обмислим това, скъпи мои приятели, ще можем да хвърлим поглед от настоящето към бъдещето. Днес се жертват безброй хора. Колкото и болезнено да е това, разглеждано от лична гледна точка, бихме могли да се примирим с него, ако го разгледаме от гледната точка на мировата мъдрост. Толкова, колкото е пренесено в жертва сега, в бъдеще ще бъде дадено като прогресивни сили. Човечеството се нуждае от такива прогресивни сили. Днес това не се отчита в достатъчна степен, но ще се замислят над него след като изтекат не столетия, а достатъчно много десетилетия в материалистичното развитие на човечеството. Материализмът много скоро ще си направи своите изводи. Вътрешният апогей на материализма беше през 19 век, но хората ще потънат в него, ако не бъде направен обрат. Този обрат трябва да се направи чрез духовната наука. Но той може да бъде направен само ако заработят големи сили, ако в земния живот наистина се задействат идеалите. Мнозина от тези, които сега биват отзовавани, ще служат на целта на Земята да не пропадне в материализма, да не властва единствено материализма. От много плодове на жертвената смърт ще се нуждае Земята в бъдеще, за да може да бъде освободена от потъването в материализма и от свързаните с него раздори, омраза, вражда. Поне в степента, в която трябва да се освободи, за да може да продължи по по-нататъчния си път в космоса. Хубаво е, че епохи като нашата, повече от други призовават да се мисли не само за случващото се, но и за плодовете от него. Тези плодове можем да разпознаем само ако обхванем с поглед двете страни на мировото битие, които ни показват, че наистина преминаваме през два напълно различни полюса на живота, тук между раждането и смърта, и там, между смъртта и новото раждане. От началото на тази ужасяваща Първа световна война преминаха през портата на смърта приятели, които трябваше да вземат непосредствено участие в големите събития. Това означава, че ние самите в нашия кръг сме също така докоснати от големия духовен свят, когато душите, които бяха в нашите редици, след като са се освободили от телата си, са преминали в духовния свят имаме убеждението, проистичащо от духовната наука, че за нас душите оставили физическия план, приети от един друг свят, остават свързани с нас, както са били свързани с нас, докато са ни виждали с физическите си очи, докато са можели да общуват с нас чрез посредничеството на физическото си тяло. Когато човек приближи света, който приема нашите мъртви, в моментите, в които се приближава до починалите, той се сблъсква с всичко разтърсващо, което трябва да се излее върху нашата душа, когато тя се опита да прогледне отвъд прага отделящни от духовния свят и да навлезе в света, който може да бъде наблюдаван, когато душата е извън тялото. Онези, които преминаха през портата на смърта и тук бяха души работещи съвместно с нас, си остават същите, така че ние със сигурност не губим душите приели нашето дело, докато са били свързани с нас тук преди да преминат през портата на смърта. Днешният човек е много, много привикнал към обикновеното материалистично наблюдение на заобикалящата го среда. И той изгражда тъкмо поради това представите си според това материалистично наблюдение. Затова на него му е особено трудно да проникне в духовните светове, дори само в представите си. Мнозина вярват, че не може да се получи разбиране за духовните светове, ако не може да се вижда в тях. Те вярват в това, защото са направили идеите си сухи и мъртви, поради факта, че са свикнали твърде много да мислят само за физическия свят. Погледнато от другата страна, смъртта се явява най-величественото нещо, което може да се изправи пред човешката душа. Защото то означава, че човекът винаги може да има усещането за победа на духовното битие над физическото. И колкото малко от тук в физическия живот можем да наблюдаваме нещо свързано с нашето раждане, толкова сигурно можем да видим, ако сме напълно съзнателни след смъртта, събитието на нашата смърт. Но в това събитие няма нищо мъчително и тягостно. Там то е най-великолепното, най-красивото, което можем да имаме пред душата си. Защото то представя цялото величие на факта, че от смъртта произхожда себесъзнанието в духовния свят че смъртта се явява пробудител на събесъзнанието в духовния свят. След физическото тяло, нека разгледаме втората част на човешкото битие етерното тяло. Знаем, че етерното тяло се запазва известно време след смъртта, а после то също се отделя. Също така знаем, че етерното ни тяло след смъртта дни наред остава свързано с нас. Докато носим етерното тяло, след като сме се отделили от физическото тяло, все още можем да мислим всичко, което можем да мислим по време на физическото си битие. Така че можем да виждаме всичките си мисли, които носим в себе си, като на едно голямо табло. Имаме целия си живот като една панорама пред себе си в дните, когато все още носим със себе си етерното си тяло. И го имаме пред нас едновременно, което значи, че виждаме всичко наведнъж. После отделяме етерното тяло. Но това етерно тяло, от което се освобождаваме, остава видимо в понататъшния ни живот след смъртта. То се съединява с цялата вселена, но това, което се случва с него, остава видимо за нас и ние го виждаме. Една от тайните на смъртта е, че това, което сме имали като мисли, когато сме живели, го виждаме в панорама, докато носим етерното си тяло. Свързваме го извън себе си с света. Наблюдаваме го, така да се каже, в таканов света. След смъртта то принадлежи на нашия свят, а не на нашия аз. Наистина, преживяването е такова, сякаш това, което действа и живее като етерно тяло по време на живота, просто заживява навън в етерния свят. После идва времето, когато от всичко, което носим на физическия план, остават само азът и астралното тяло. Разбира се, имаме и виждане за онова, което сме били тогава се изживяваме по един напълно различен начин от този тук в физическото тяло. С се издигнато себесъзнание, което смъртта изгражда в нас. Но никога не бива да се отдаваме на представата, че едва ли не животът между смъртта и новото раждане е несъзнателен за душата. С този живот е свързано едно по-силно, по-интензивно съзнание, отколкото е съзнанието тук в физическото тяло. Само, че то е изградено по напълно различен начин. И, разбира се, човек се доближава до разбиране на мъртвите, само когато вземе под внимание всичко, което духовната наука може да даде. Ние живеем в своя аз и в астралното си тяло. Етерното тяло сме го отхвърлили. То се свързва с околния свят. Също както ни обгръща въздухът, така около нас се намира това, което мъртвите оставят след себе си. От духовните светове сме отделени само чрез състоянията на съзнанието, а не чрез пространствени съотношения. Заобикаля ни един свят, в който живеят етерните тела на мъртвите. Мъртвите не се намират в този свят него са само техните оставени етерни тела. След като са оставили етерните си тела, мъртвите продължават да живеят в своето астрално тяло и в своя аз. Можете да прецените до каква степен трябва да се променят нашите представи, ако имате предвид, че от нас, заедно с етерното тяло, преминаващо във външния етерен свят, се отделя всичко свързано с мисленето. След смъртта губим всичко свързано с нашето мислене, което сме събрали в физическото си тяло. Мислите се превръщат във външен свят. След смъртта мъртвият вижда своите мисли не по начина по който вижда мислите, които е формирал по време на живота си и за които после си припомня, когато ги вижда от подсъзнанието си. Мъртвият вижда мислите си като върху една етерна картина. Той ги вижда навън, в света. Мислите са нещо външно за Онзи, който е прекрачил портата на смъртта. Това, което тук ни се разкрива чрез чувствата и волята, остава свързано с нашата индивидуалност и с волята ни. Това продължава да живее в астралното ни тяло и в нашия аз. Нашият аз се възпламенява към себе чрез съзерцанието на момента на смъртта. Астралното ни тяло се възпламенява чрез това, че мислите застават пред нас в картината и навлизат в него. Ние ги изживяваме по този начин в нашето астрално тяло. Погрешна е представата, че след смъртта светът е подобен на някакво по-фино повторение на физическия свят, както често се приема в спиритичните кръгове. Той е нещо съвсем друго и напълно различно, защото там нашите мисли представляват същества извън нас самите. Ако човек си изгражда подобни душевни представи, ще забележи, че има нужда не само от малко, бих казал, свобода от предразсъдъци, за да постигне съгласие с духовната наука, а че той също трябва да има определена способност да направи своите понятия по-подвижни, да преобразува представите си така, че да не смята, че с понятията, които има тук, може да се обясни и онова, което се намира в духовния свят. Докато тук, когато срещаме някой човек, осъществяваме връзка с неговата същност, чрез това, че той може би изразява същността си чрез думи, изражения или жестове, когато осъществяваме връзка с мъртвия, това, което той иска да ни каже, ни го показва в обективния свят. Ние виждаме в образи, към които той ни насочва, това, което преживява или пък има да ни каже. Бих искал да кажа, че когато човек го попита нещо, мъртвият казва: Погледни там, там ще откриеш какво изживявам сега. Но всичко това е бърз процес. Следователно, мъртвият има способността свръхестествено да изживява мислите, които ние тук изживяваме само вътрешно, невидимо. Той притежава специфичната способност да вижда и се изживява също и нашите мисли. Преди всичко трябва да подхождаме към мъртвите с мисли, които са облечени в понятния език общ както за живите, така и за мъртвите. Това е езикът, който се използва тук в духовната наука. Защото съдържанието на духовната наука се разбира от мъртвите толкова добре, колкото и от живите. Тъкмо това никога няма да бъде чуждо на мъртвите. Нашето време представлява тежко време на изпитания, и онези, които вярно и твърдо следват учението ни, ще трябва да разберат колко тежко изпитателно време е нашето. Как то ще може да разкрие своя смисъл, само ако се издигнем до това, което се разкрива духовно, в толкова тежките събития, разиграващи се на физическия план. С оглед на факта, че наблюдаваме полетата, върху които портата на смъртта се отваря за безбройни жертви, и с оглед на мислите, че твърде много наши приятели изоставят физическия план, днес може би ще направим добре, ако обърнем вниманието си на това, което се казва за света, в който човек навлиза, когато прекрачи портата на смъртта. Когато човек преминава през портата на смъртта, той предава физическото си тяло на земните елементи. Това освобождаване от физическото тяло е извънредно важно за живота между смъртта и ново раждане. Звучи тривиално, когато се казва, че смъртта е всъщност раждането за духовния свят. Но това е правилното изказване. Трябва само да привикнем да правим понятията си по-гъвкави. Така че да не се хващаме с тях здраво за това, което ни предлага Земята. За земния човек смъртта представлява нещо ужасно, и то с известно право. Тя представя разрухата на физическия земен човек. Точно противоположен е случаят, когато между смъртта и новораждане човек вижда смъртното битие. Тогава му се разкрива победата на духа над телесното. Тогава смъртта разкрива най-красивото, най-величественото, което изобщо може да се изживее. И докато по времето между смъртта и новото раждане човек е в състояние да вижда цялото си битие на мъртвец, това виждане е нещото, което ни дава съзнанието след смъртта, така че да знаем, ние сме отхвърлили своето физическо тяло. И фактът, че винаги имаме това изживяване, ни дава нашето себесъзнание след смъртта, така както постигаме себесъзнание тук в физическия живот, благодарение на факта, че имаме физическо тяло. Когато състралното тяло и аза сме извън физическото си тяло от заспиването до пробуждането, ние нямаме съзнание за физическия свят. При пробуждането си трябва да се вмъкнем физически в себе си и тогава азовото съзнание може отново да разцъфне. Всеки път, когато след смъртта поглеждаме към момента на смъртта, когато цялото това прекрасно, погледнато от другата страна, събитие се изправи пред нашата душа, тогава се разпалва отново и отново съзнанието след смъртта. Това зависи изцяло от непрекъснатото съзерцание на този миг. В усещането след смъртта, в душата започва да строи нещо дълбоко удовлетворяващо. После следва кратък период, но достатъчен на съвместен живот с етерното тяло. Всичко, което човек е преживял в живота си, до най-малки подробности, изведнъж се изправя като огромна картина на живота. Това продължава няколко дена. Това е подвижна картина, в която се проектира и най-малката подробност. После човек се отделя от това етерно преживяване. Настъпва освобождаване от етерното тяло. Всичко, с което е бил свързан човек като етерно тяло, което по-рано е имал вътрешно, сега вече става външно. То се оголемява все повече и повече и се вплита в духовния свят, в който човекът е навлязал. Етерното тяло обективно се вплита в онова, което представлява всеобщ миров етер. Етерното тяло на човека се намира в него. Сега вече ще стане ясно, че етерното тяло на даден човек, който умира млад в света, представлява нещо различно от етерното тяло на човек, достигнал нормална зряла възраст. Всяко етерно тяло има своя задача и не може да става въпрос за желание да се умира по-рано или по-късно. Това би била много погрешна представа. Но все пак е вярно следното. Когато даден човек умре твърде млад, той има етерно тяло, което вероятно би могло да се грижи за физическото тяло още десетилетия. Би могло да работи в него в продължение на много години. Една сила се загубва в духовния свят, толкова малко колкото и в физическия свят. Това значи, че в етерното тяло, което човек оставя след смъртта си, е на лице силата, която може би още десетилетия би могла да поддържа физическото тяло. Тя не се намира вече в физическото човешко тяло. Тя е навън, в света. С един пример, това би могло да се разкрие най-добре пред нашата душа. В сградата в Дорнах имахме едно момченце. На някои от нашите приятели вече разказвах за това. Момчето умря 7 годишно вследствие на трагичен инцидент. Известно време това момченце се намираше в атмосферата на сградата. Наистина е вярно, че от това време, скоро след смъртта му, етерното му тяло се вгради в аурата на сградата. И човек забелязва, това наистина звучи нескромно, как от неизразходваната етерна сила на етерното тяло идва вдъхновението, от което се нуждаем, за да правим в сградата нещата, свързани с изкуството. Разбира се, може би и за човешкия егоизъм е по-привлекателно всичко това да се преписва само на нечия гениалност. Но нещата стоят така. И това, което се проявява вътрешно, се дължи на външни духовни влияния. И ние можем да посочим такива конкретни духовни влияния, имаме работа с етерното тяло на едно момче. Това тяло е станало на 7 години и е могло да се грижи за физическото тяло още 6-7 десетилетия. То с цялата си могъща формираща сила, необходима за оформянето на човешкото тяло, сега се намира в етерната аура на Дорнахската сграда. И тъкмо на артистите се осмелявам да кажа това с пълна сигурност че изкуството, което е необходимо, за да се оформи физическото тяло от етерното, е много по-голямо от което и да е изкуство, което човек упражнява на Земята. И всички импулси за изграждане на физическото тяло се намират вътре в етерното тяло. Артистът също ги взима от своето етерно тяло, когато твори. Това е само пример. Могат да се преведат и други, в които да се наблюдава силата на неупотребеното етерно тяло. Тази година през портата на смъртта преминаха наши скъпи приятели, които бяха още млади. И така ние виждаме, че в тези времена през портата на смъртта преминават много хора в активна възраст, и оставят своите етерни тела, които могат да работят още десетилетия над физическото тяло. Тези етерни тела, които още повече са укрепнали и заздравени поради факта, че са преминали през саможертва на смърт, са налични и ще бъдат налични. И тези хора в бъдеще, когато над европейската земя ще се разиграват други, различни от днешните събития – ще са в състояние да живеят в една духовна етерна атмосфера, в която се намират неизразходваните етерни тела. И когато на Земята има души, които ще могат да разбират това, което ще живее духовно като реални етерни сили, такова разбиране ще може да се получи само от духовната наука. Те ще усещат инспириращите сили на онова, което ще остане от тези етерни тела. След като етерното тяло е отхвърлено, ние продължаваме да живеем с нашето астрално тяло и нашия аз, обгърнати от нашия дух себе. Изживяваме, връщайки се назад, последния си земен живот. Когато, например, тук, на физическия свят, казваме на някого нещо, което му причинява болка, Изживяваме една такава случка от наша гледна точка тук в физическото тяло. Не можем да го изживеем от гледната точка на другия. Ние изобщо нямаше да можем да живеем в физическото тяло, ако желаяхме да живеем по друг начин, освен да изживяваме всичко от самите себе си. Но да вземам следния случай. Причиняваме на някого огромна болка чрез думите, които изричаме, обладани от гняв. Това, което той усеща и чувства, не можем да изживеем тук. При ретроспекцията, която описвам, изживяваме това, което другия чувства винаги като резултат на това, което сме извършили. Така ние живеем в света на следствията. Изцяло от себе си изживяваме това, което другите са преживели по време на нашия физически живот, докато стигнем до мига на нашето раждане. И докато сме водени в този миров организъм от едно духовно място към друго, в нас се посажда това, от което се нуждаем. Това са силите за подготовката на нашия нов земен живот, за слизането ни отново в земния живот защото животът между смърт и ново раждане през първата половина протича така, че се намираме извън земния живот, а през втората сме в процес на подготовка за новия земен живот. Една човешка индивидуалност, която в определено време идва от духовния свят и влиза в физическо тяло, събира бащата и майката – съдейства бащата и майката да осъществят нейното рождение. Да, тази индивидуалност действа още по-назад в поколенията, така че накрая да се открият двама души, чрез които индивидуалността да може да осъществи своето въплъщение. В това, което протича през столетия от предци към потомци, действа индивидуалността. Колкото и е чудно да звучи, то е така. Гьоте е имал баща и майка, дядо и баба и така нататък. Когато се върнем столетия назад, ще видим, че тази индивидуалност на Гьоте вече е действала от духовния свят. Така че винаги да намери унези, които да дадат като резултат стария Каспар Гьоте и госпожа Айя. През столетия от духовния свят действа индивидуалността, тя действа в поколенията. Това е точно обратно на случая, който обикновено се приема. Всъщност, човека има това, което носи в своята душа, но не наследствено физически от своите предци. Той подбира своите предци от духовния свят, от мировата среднощ, която се намира по средата между смърта и новото раждане, така че да може да открие унези, чрез които да се въплати на земята. Това е мистерията, която се случва там. Това е нещо извънредно значимо и дълбоко разтърсващо. И така виждаме, че на лице е наистина вътрешна взаимовръзка между това, което се случва в духовния свят и случващото се в физическия свят. И в същото време виждаме колко забележително е вплетен нашият духовно-душевен живот между смърта и новораждане, този на физически план, което тук просто не се забелязва.